Здравейте! Аз съм Виктория Арсенова и в момента се намирам в библиотеката на Старото ни училище, където реално започна моята история, как и защо записах връзки с общността. Започнах да се изявявам като водеща. Красната Вики, без нея също нямаше да се... Да участвам в инициативи и да организирам събития. Вики, а ти участва ли в месеца на Ломоносов? Съмняваш ли се? Разбира се, че да. Които ме научиха да бъда уверена, смела и да вярвам в гласа си. Но не бях сигурна какво искам да уча, докато не седнах да проуча и стигнах до извода, че моите интереси и качества отговарят именно на връзки с общността.